От 11 август областната дирекция по безопасност на храните пристъпва към умъртвяване на животните. Ветеринарите и експертите на Българската агенция по безопасност на храните припомнят, че добитото месо от животните, отглеждани в тип заден двор, може да се съхранява дълго само след топлинна обработка за минимум 30 минути на 70 градуса по Целзий, достигнати във вътрешността на месото, предвид факта, че болестта по свинете е изключително устойчива при изсушаване, осоляване, опушване, охлаждане и замразяване на месото. До 26 август кметовете на населени места и ветеринарните лекари трябва да са готови с протоколите за санитарното почистване и дезинфекцията на дворовете на домакинствата, които доброволно са унищожили прасетата си, за да започне изплащането на компенсацията от 300 лева на стопанство. Следващата година всеки, който иска да отглежда свине, без значение в какъв обем, трябва да бъде с мерки за биосигурност и регистриран въз основа на това. 15 милиона евро са прогнозните щети за промишленото свиневъдство от заразата в 6-те засегнати свинекомплекса. Предвиждат се промени в закона за лова, така че ловният сезон за диви прасета да започва от средата на септември и да продължи до края на февруари. Целта е популацията на дивите прасета да бъде намалена.